Сега, може ли, като сме на любов и на изкуство, сега да ви попитам, може ли изкуството да бъде секси, когато се прави от две красиви блондинки, еднояйчни близначки, които рисуват едновременно върху платно? Дали се бият за четките и поливат ли се с боя, са въпросите, които лично ме вълнуват. И искам да чуя тези отговори. Щом ти е толкова важно да разбереш, включваме веднага репортера Камен Лисички, който вече е в компанията на Елена и Стефания Иванови. Две интериорни дизайнерки с по-нестандартен поглед върху изкуството. Здравей, Камене! Здравейте, колеги! Да, наистина изкуството може да бъде секси. Разбрах, че е доста наситена програмата, политическата и съответно кинопрограмата, но пък винаги трябва да остава време за изкуство. И аз се убедих в това, че то може да бъде секси, защото вие в момента виждате довършителни штрихи на едно от платната на Елена и Стефи. Ели, Стефи, може ли да ви видим и така наобратно някакси, защото русото не ми е достатъчно? Ели, от колко време я правите тази картина? Ами, вече е втора седмица. Рисуваме по доста часове на ден, както виждате, двете заедно. Такъв е процесът, защото всеки, когато разбере, че рисуваме заедно, пита, ама добре, де, как точно става това? Ами, ето така. Четири ръце, две четки и се започва. Като каза става, ще ви помоля да станете и вие, за да ви видим в така пълния ви блясък. Нека не скромничим. Добре, да, от колко време се занимавате с изкуство? Как изобщо започнахте? Ами, изкуството винаги е било част от нас. Ние сме завършили Националната художествена академия и винаги сме имали интерес към всяка вид изкуство. Не само изобразителното, но и танцово. Музика, да. И това е. А какво ви вдъхновява и как стигнахте до този стил, защото аз преди малко ви направих комплимент. Наистина съм приятно изненадан от това, което виждам. Благодаря много. Радваме се, че е така. Не знам, вдъхновение черпим от всичко около нас, общо взето. Не знам. Това, което целим е, нали, да предадем с картините ни, е добро настроение и човек за малко да се откъсне, нали, така от ежедневието и се усмихне. Това е, което търсим. Гарантирам, това с настроението ви се е получило на 100%, но за какво спорите, за какво се карате, всъщност дърпате ли четката, поливате ли се с боя? Сашо, тези въпроси много ги вълнуват, каза преди малко. Сега това са неизменна част от творческия процес. Че се разлива боя, разлива се, след това, че се чисти, чисти се, двете заедно го правиме. Взимаме решенията така в консенсус. Когато една каже, това е гениална идея, чуй, виж. И другата казва, това няма ли да стане всъщност по-добре така? И някакси намираме средния път. Обикновено това е хубавото, че идеите ни до голяма степен се препокриват и се допълват. Така че до някакъв такъв страшен бой не сме стигали, все още никога не е късно. Въпреки че тя много често се мъчи да ми извади окото с... Ето, значи това е любимата четка, която е най-дългата от всички и просто всеки път аз ставам като хамелеон, нали, с едното да внимавам да не ми го извади, другото да гледам какво прави и да рисувам. Тренирам те, за да можеш да вършиш две неща едновременно. А има ли ситуации, в които платното да отишло в коша за боклук, защото нещо не сте се доразбрали как да завършите? Не. Слава на Бога, не. Знам, че ви предстои нещо много готино за първи път. Разкажете ми. Давай. Да, надяваме се да е много готино. Така го планираме да е. Организираме първата ни изложба, която ще се проведе на 14 юни. То не остана време. 14 до 16 юни в галерия Порта А на Триадица номер 5. Така че всеки, който се интересува и желае, е добре дошъл. Ще е на 14 от 6:30. Да, само да кажа, да вметна, че има и фейс контрол. Значи няма да се допускат намусени физиономии. Съжалявам. Всеки трябва да усмихнат. Определено е готино това. Одеве си говорихме в предварителния разговор. Занимава ли ви се с илюстрации на книжки? Защото аз, когато погледна тези платна, наистина си ги представям така в страницата на някакви детски приказки, например. И не само. Да, категорично сме отворени към всякакви такива творчески процеси. Винаги, понеже много обичаме да четеме и винаги ни е било интересно как това, което четеш и си представяш с фантазията си, би могла да го пренесеш на платното. И съответно би било много интересно да си вие гледната точка на
на различните хора върху една и съща книга, един и същи проект. Много ви благодаря. На едно плотно, Елен, защото ти си така широко скроена, така отворена към нови ангажименти и неща. Браво, подкрепим. Успех в начинанията. Ето, скъпи колеги и драги зрители, мисля, че доказахме, че изкуството може да бъде секси. Като изключим това, че аз не съм изкуство. Към вас. Поздрави на двете близначки художники. Те са мои приятелки. Браво, момичета. Добре върват нещата, като гледам. Предполагам, че и Камен остана доволен това, което е видял, а и всеки може да го види, ако се свържи с тях.